стартирах запис. Важното е да кажем при работата с материали, че всички неща, които ще коментираме днес, са само началото. Ефектите, които ще постигнем, резултата, който ще се получи, фактически ще бъде началото за вас. Ако искате да развиете уменията си, ще трябва да практикувате, т.е. да се занимавате с 3D Max, да работите с материали, да създавате материали, да модифицирате съществуващи ваши или такива, които идват от самия 3D Max, тъй като той в себе си съдържа известно количество материали. В интерес на истината, преди версия 2010, много често, когато се инсталирате 3D Max, имаше, може би, библиотека с материали, която съдържаше над 300-400 различни типа материали. Явно са установили, че не е необходимо толкова много материали да се създават при стандартното инсталиране на 3D Max. И при новите версии, от може би 2012 нагоре, всички материали са, т.е. материалите, които са в при инсталацията, са скромен брой. Така, какво е важното да кажем за материалите? Ако моделирането на обектите е доста сериозна част от работата с 3D Max, то работата с материали е не по-малка и не по-малко важна част, тъй като реалистичния изглед на обектите, които създаваме, не е това, което в момента виждате на екраните, някакъв зелен цвят, някакъв син цвят, сив, зелен и така нататък. Фактически това, което виждате на екрана, е състояние на създадената сцена, която е с така наречените shaded material, или това са материали автоматични генерирани от 3D Max. За да разберете как работи 3D Max, ще започнем първо да обясняваме как се стартира, как се работи, как се добавят материали и така нататък. И на по-късен етап ще разработим тази наша сцена, която имаме. Сега ще се съсредоточа основно върху вазата, която направих преди две лекции. Ще се опитаме да й предадем различен материал. Съответно ще работим и с, може би, позата няма нужда, изглежда доста реалистично, така че няма да я модифицирам. Но другите елементи, които съм създал, нямат материали, така че ще мога да се възползвам от тази опция в момента, като работим. Ще направя още един продукт. Това е така наречения Teapot чайник. И ще го използвам също да демонстрирам как работят сега. Детайла ми се получи, трябва да го открия. Така че ето го моя чайник. Ще си избера местене. Първо ще го закарам там, където е масата и вазата. Искам да бъдат един до друг, за да мога да прилагам материалите върху двата обекта. Сега ще отида ето в този изглед и ще повдигна чайника на нивото на... Да, изпасна режим на местене. Ще го сложа до вазата. Така, и в следващия етап ще се... Малко ще отдалеча, за да се виждат нещата. Връщам се в 3D изгледа. Какво ще направя? Само искам да знаете, че материалите могат да се прилагат върху обекти, изцяло върху тях, могат да се прилагат върху отделни повърхности. Но аз ще ви посъветвам, ако имате необходимост да прилагате различни материали на елементите, примерно искате вазата да имитирате половината стъкло, половината мрамор, или чайникът, който е създаден тук автоматично, да капака му да бъде от друг материал,
ще трябва да приложите трикове. По принцип може да конвертирате тия под в mesh обект. Бихте могли да стигнете до елементите, да ги скривате, да задавате на самите елементи различни материали, но това е по-висша така степен на използване на материалите или виш пилотаж в използването на материалите. Затова ще ви кажа най-простото. Стремете се на един обект, направен от един материал, да прилагате самия материал. Защо използвам тия под? В него има изпъкнали повърхности цилиндрични, има ето този елемент, има вътрешни части, има и вдлъбнати части и така нататък. Така че, когато приложим някакъв материал, ще можем еднократно, при еднократно визуализиране да разберем как изглежда материала ни. Така че, сега ще хвана, само да видя това, дали е на група. Не, розите ми са... да видя дали се казва, да, роза 1, 2, 3. Предполагам, че ако отида ето тук, това казва ли се ваза? Не, казва се line. Нека да го направя това ваза. Сега какво ще направя? Ще използвам командата isolate. Командата изолиране ми позволява, след като съм избрал определени обекти, всички останали да ги скрия. Ще използвам select by name. И от тук ще си избера ваза. Ще си потърся тия под. Съответно, ето ги розите, които имам, те са в група. И след като са ми селектирани тези обекти, единият вариант е да натисна десен бутон и да използвам Isolate Selection. При Isolate Selection всички други обекти изчезват и остават само тези, които съм селектирал. По този начин може да показвате или да скривате обекти в процес на работа. Сега скрих останалите обекти, за да е по-лесно разбирането относно материалите. Няма да работя върху розата, ще работя основно върху чайникът и върху вазата. Като вазата ми можем да кажем, че има доста прилична форма за изследване на материалите. Така, след като съм готов, когато съм създал обекта си и нямам материал, ще трябва да му добавя. Добавянето става чрез използването на ето този бутон Material Editor. Може да стартирате Material Editor-а и като натиснете буквата M. Важно обаче да знаете, че стартирате вида на Material Editor-а по начина, по който ето тук може да изберете двата типа. Единият е чрез браузър, а другият чрез слотове. Аз по принцип предпочитам да работя с слотове, ми е по-лесно да ви обясня за материалите и начина им за използване чрез този метод, но първо ще стартирам да видите как изглежда браузъра. Доста сериозно изглежда. Тук са материали някакви, имаме изглед, как се вижда. И това е по-сложния начин на работа, по-нови и по-сложния. Аз не го харесвам. Ако някой от вас го харесва, ще трябва сам да се организира, да разбере как работи и така нататък. Поради тази причина аз използвам винаги първия метод, в който тук изглежда като прозорче. Фактически отваря се един прозорец, имаме една зона, която ще наричаме зона с материали или слотове за материали. По принцип тези материали в момента са изцяло бели, като брой са 4 на 3, 12 материала. Ще ви покажа как се променят тези слотове. Имаме бутони, които са тук от дясно и са свързани с конфигурирането на слотовете. Имаме бутони, които са свързани с добавяне или вземане на материали. Тук имаме пипета, с която може да вземем съществуващ материал. Това е името на материала, който сме посочили в слота Default 1 или 1.0.1 Default 2, 3 и така нататък. Промяната може да бъде примерно много лесно направена, като напишете името тук. Сега е важно да знаете, че всички материали, които са в тези слотове, вие може да ги променете до неузнаваемост на изходния материал. На по-късен етап ще кажем, че ако вие вземете материал от някаква библиотека, го вкарате във вашия слот и го промените, но запазите името му, този материал, който е във вашите слотове, е важен материал и той се прилага върху вашите обекти.
Така. Преди да продължим, да кажем няколко думи за ето тези бутони. Тук имаме отново Material Map Navigator, което означава, че ще отворим едно меню, което е свързано с всички онези материали и съответно под елементите му. Фактически всеки един материал, освен името си, има и така нареченото дърво. Когато добавите някакви мапове върху този материал или създавате някакви елементи, вие създавате едно дърво, в което основата е името на материала и по-надолу са всички добавени функции. Така че, нека да започнем първо най-отгоре, извинявам се. Това е типът, по който, или sample type, т.е. как изглежда материала ви в слота. По принцип, по подразбиране е сфера, но може да изберете да бъде цилиндър или призматично тяло. Ако изберете да бъде цилиндър, ще виждате как материала ви още в процеса на създаване се залепва върху или как ще изглежда върху цилиндър. Може да изберете и върху призматично тяло. Фактически това са трите начина на визуализиране на вашия материал слота, но това не означава, че вие правите материал, който е подходящ за цилиндър или за призматично тяло или за сфера. Това е първия бутон. Втория бутон е свързан с така наречения backlight, когато го включите или изключите. Когато е изключен, нямаме задна светлина. Backlight, грубо си представете, зад обекта има някакъв светлинен източник, който имитира сякаш обекта ви е осветен и отпред и отзад. И това се отнася за всеки по-отделно един от тези елементи. Третия бутон е с възможност за включване и изключване на една решетка, която съдържа в себе си бяло-черно и RGB, т.е. синьо, червено и зелено. Малко по-късно ще ви покажа каква е ползата от този бекграунд. Когато работите с прозрачни материали, той ще ви бъде много полезен. Тук имаме Simple UV Tiling, как да разполагате, т.е. да го, ако приложите някакъв мап или картинка върху вашия материал, как да направите някакъв мапинг. В случая мапинга е единичен, т.е. няма тайлинг, той се прилага само върху един обект. Video Color Checker, тук имате Make Preview, да погледнете как ще изглежда материала ви, ако има анимации и се променя в процеса на работа. Това са Options, но тези Options са свързани преди всичко с Material Editor, а не с материала. Отново повтарям съвета си. Ако не знаете, когато включвате или изключвате опции, какво се включва, е по-добре да не ги променяте. Не променяйте стойности, не променяйте светлини. Ето имате Top Light, Backlight. Свързано е с това каква светлина осветява обекта в превюто, но не е свързано изобщо с сцената. И ето тук малко по-надолу имате слотове, може да изберете максимум 6 по 4, примерно 24 елемента. Като по този начин максималният брой материали, които може да сложите в слотовете са 24. Някой ще попита това много ли са, малко ли са. По принцип, ако си играете с материали и тренирате работа с материали, слотовете може би няма да ви стигнат, но ако работите с каквато и да е сцена, тези материали са напълно достатъчни и съответно няма никакъв проблем да изтривате от слотовете, но помнете, че когато изтриете от слота, вие не триете самия материал, ако сте го приложили върху обекта, а само изтривате материала. Как става? Посочвате слота, натискате Delete и фактически изтривате. Ако има някакво име, името се премахва, остава 23 Default, т.е. по подразбиране и така нататък. Сега, другото нещо, което ще коментираме, така, Material Map Navigator, когато създадете някакво дърво на материала, може да погледнете елементите, малко на по-късен етап, ако не забравя, ще ви покажа как изглежда, защото в момента имаме само името му и съответно, че е стандартен. И това се отнася само за текущия материал, с който работим. Тук има начин на визуализиране, съответно View List plus Icons, само лист, малка икона, голяма икона и така нататък.
но това е свързано само с посочения материал. Ето едно, две, в момента в който промените, виждате само неговите настройки. Така че това е малко безполезно. Тук има редица менюта. Едно от тях, ако си спомните, Show Shaded Material in Viewport, това е да показва материала в viewporta, но за да го виждате, задължително е, ето тук, показвам отзад, да сте в или в Shade, или в Realistic View, в Realistic изглед, а не в Wireframe или в някакъв друг, защото в Shaded и в Realistic виждате самия материал. Така че този бутон го коментирахме. Да кажем няколко думи за другите бутони. Първият е Get Material. Може да вземете материал от някъде. Откъде? Малко по-късно. Put Material to сцената, to сцене. Сега, когато материалът е приложен на повече обекти, това е един от начините, по който да кажете, че искате да го вмъкнете в сцената. Но това е различно от следващия бутон Assign Material to Selection. Когато го вмъкнете в сцената, той остава част от сцената, но не се добавя автоматично върху всички материали. Ако искате да добавите върху някакъв материал, е Assign Material to Selection. Като пример, примерно, ако си посоча чайника или посоча вазата или посоча и двата, да кажем, в случая ще избира и двата обекта, тъй като ще прилагам какъвто и да е материал върху двата обекта, на по-късен етап ще ги разделя, то Assign Material, т.е. този, който е тук, който няма никакви характеристики, мога да го добавя. Тогава виждате, че двата материала станаха прилично бели. Т.е. както изглежда, ето този обект, Default. Така че този, ако имате от този елемент и не сте включили автоматично обновяване, но по подразбиране, когато си инсталирате 3D Max, автоматичното, когато промените материала тук и имате материал със същото име, материала в цялата ви сцена се променят неговите характеристики. Могат да бъдат отражения, могат да бъдат цвят, мап и така нататък. Тоест, еднократно, когато добавя този материал, ето от тук, Assign Material to Selection, след това не е необходимо тези обекти да бъдат селектирани, променям си материала и той се променя автоматично. От тук мога да ресетна материала от Default, равносилно е на натискане на бутона Delete. И това следващите бутони е да направим копия на материала. Най-лесното става, като хванете материала, държите бутона и го пуснете върху другия. Ето така. И сега обърнете внимание, и този е 01 Default, и този е 01 Default. Сега ще натисна хикса и той ме пита дали искам да го изтрия. Казвам да, изтрите. Но тези характеристики, които са на Map браузъра, си остават и не се променят. Нека да го направя, примерно, да бъде по този начин. Но странното е, че и този е 01 Default, и този е 01 Default, и трябва малко да внимавам с имената. Тоест, ако променям този материал на по-късен етап, може би е по-добре да видя този номер, значи това е 13, е по-хубаво да си променя още сега в 13, за да не стане така, че тук да направя някакъв материал и когато го добавям или този, който добавям, ще станат с едно и също име и ще има проблеми кой от материалите ми е актуален. Така че внимавайте с имената, показвах ви как се променят. Съответно, може да го направите уникален, може да си направите своя собствена библиотека. В интерес на истината ще забележите, ако работите постоянно с 3D Max, че вие се нуждаете обикновено от около 10 на 12 материала. Така, чувам някой тропа да погледна, дали ми пише някой. Вилина се е появила. Прекъсва при вас. Добре. За съжаление, възможно това да е от и при мен. Стартирах запис. Ще угася всички. Така, продължавам с материалите. В всеки един материал, освен името, сега тук мога да взема материал, ако не знам какво е неговото
какъв е неговия вид, мога да го взема от сцената. Кубове, когато взимате материали, примерно сега ще се опитам да взема от розите, те са част от някаква група, но все пак получих, ето го, предполагам, че това е някакъв цвят, много често се практикува да се работи по този начин, ще взема и листата, това е друг материал, фактически описани са с цвят. По-късно ще ги разгледаме какво представляват тези материали. Преди да ги разгледаме тях, нека да се върнем на материала, който ние създаваме. Така, пипетата е за вземане. Тук има и други Go to Parent, Go Forward to Subplining и така нататък. Това са преместване по дървото, но най-лесното преместване става чрез този отворен падащ прозорец. Другото важно нещо е така наречените видове материали. По принцип ние ще работим основно с стандартни материали, но бихте могли да изберете и друг тип. Каква е разликата между стандартните материали и другите типове материали? Че ето тези менюта изглеждат, имат други имена, настройките са други и много често, когато избираме други материали, а те могат да бъдат ето ги стандартни, по-интересното е, че имате материали, имате стандартни материали, но имате и стандартен тип материали. Така, а ако имате инсталирани V-Ray като рендираща машина, тук освен стандартни материали, под стандартните ще се появи и V-Ray материалите. Ако V-Ray ви е активиран като стандартен рендираш модул, ви съветвам да работите с V-Ray материалите, тъй като ако имате инсталиран V-Ray и той е активен по подразбиране, това означава, че всички материали, които вие ги правите, които са част от стандартните материали извън V-Ray зоната на комфорт, няма да се виждат добре. В тази връзка ще кажа само не по няколко думи. Интересното е, че при някои версии тук, където пише Architectural, пише Architectural and Design, т.е. материали за архитектура и дизайн, Blend, композитни, Direct Heat Shader, това са свързани, Ink Paint, това е за създание на имитация на мастило, Mage Adol, Morph, материали Morph, Multisub Object Material, т.е. за създаване на материали, които примерно може да създадете материал, който приложен върху един автомобил, да имитира покрив, лайсни и така нататък. Ray Trace, материалите са свързани с направата на, ще ги кажа, на обекти, които отразяват най-лесния и най-близкият. Това е материала, който имитира огледало. Shell Materials, това са за материали, които са за черупкови. Стандартни материали, Top-Bottom материал и така нататък. По принцип ние ще работим основно с стандартни материали, затова аз си избирам стандартен материал. И самия стандартен материал има няколко секции. Част от тях няма да използваме или няма да работим с тях, но грубо казано, Shader Basic параметри, или това са параметрите, базовите параметри за шейдера, или това е начинът, по който се изчисляват сенките. Съответно, понеже е избран Blin Basic Parameters, то следващото меню е свързано с Blin. Ако променя в Shader параметрите, ето тук Blin, вместо Blin използвам някой друг от тези обекти, като наименование, шейдъра ми ще изглежда, надписа на шейдъра ще се промени. След това имаме Extended параметри, които ние няма да коментираме, свързани с транспарентност, Reflection и така нататък. Няма да ги коментираме. Съответно, няма коментираме и това Super Sampling меню, което аз дори не съм използвал, да си призная. Имам така някакво понятие за какво става въпрос, но не съм го използвал. Ще използваме Maps, което буквално означава карти, и няма да коментирам на този етап, ако имахте активиран V-Ray машина рендираща, то тук вместо Mental Ray ще да бъде V-Ray Correction. Така че важните неща, които ще казвам, те ще бъдат на отделни точки, които трябва да обърнем внимание,
Другите, ако искате да постигнете някакви допълнителни екстри, единият вариант е да четете за всеки един параметър какво може да правите и с какво помага, но имайте в предвид, че променяйки даден параметър може нищо да не се случи, защото много често в 3D Max, за да постигнете даден ефект, трябва да приложите не винаги от първата стъпка, т.е. може да се наложите да направите втора, трета, четвърта и пета стъпка и така нататък. В тази връзка ви съветвам да запомните определени стъпки и да правите само тях. Така, да започнем с Shader Basic параметрите. Фактически Blin шейдера, който работи, е основно при него, фактически това е как поглъща светлината и как я отразява. Грубо казано, могат да се създават материали близки до, до пластмаса, с такъв ефект на поглъщане и на отразяване на светлината. Ако отворите тук, ще видите, че има метал, само че имайте в предвид, че метал шейдерите не са насочени към тези, които имат отблясък, а са свързани с онази ситуация, в която метала е тъмен и черен, т.е. поглъща основно светлината, а не отразява. Съответно, тук имаме други. Ако искате да създавате пластмаса, истинска пластмаса, материал пластмаса, най-добре да ползвате фонг. Така че, ако искате да ползвате различни шейдери, ще трябва да прочетете за всеки един от тях какви характеристики има и за какво се използва, защото може да решите да използвате анозотропик шейдера, но той да направи материала ви малко по-различен и по-странен от това, което очаквате. Така че, в зависимост от това какъв шейдер ще изберете, ще получите различен резултат. Сега, тук имаме няколко включвания и изключвания. По-видимите са Face Map, ако го натисна, обектите ми ще тук не си личи много добре, но нека да кликна върху едно превю и да видя дали не. Би трябвало да включва. Face Map. Ето това, Face It. Обърнете внимание върху иконата, как създава усещане, че вашия обект е на парченца. Може да го прилагате и да не забравям, че аз вече този материал съм го добавил върху тези два обекта. Т.е. всичко, което ще правя тук, ще го виждаме в реално време върху тези два обекта. Има възможност да изключите автоматичното обновяване, но аз ви съветвам да не го правите. Two-sided е с две страни и Wire, когато искате да имитирате телен модел, фактически Wire повтаря конструкцията, т.е. може да имитирате, сякаш обектите ви са направени от тел, т.е. може да имитирате, че е някакъв, да кажем, медна, бронзова тел и така нататък и сте създали вашия обект и прозира през него и се вижда. Така че тук имаме няколко опции, които може да включим, да изключим. Така че това е само за избор на шейдера. В Blin Basic параметрите вече се задават опциите, които са на материала. Какво е важно? Имаме Ambient и Diffusia Color и Specular. Ambient и Diffusia Color са свързани, което означава, че светлината, която се поглъща от обекта и която се отразява, са еднакви, което означава, че ако аз променя цвета от тук, моите обекти ще имат някакъв цвят и той ще бъде абсолютно еднакъв. Примерно да изберем някакъв жълт. Съответно, това е първоначалният цвят, това е новият цвят, който съм създал. Аз посочих ето тук в жълтата зона. Но по-важното е, имате RGB системата за даване на цветове, които съответно са от 0 до 255. Съответно, може да променяте чрез него или да работите с цветност, сатурация и осветеност. Така че, също така, от тук може да задавате силата на цвета и виждате в момента, в който местя и съответно пусна ето този пласкач или който и да е, а той автоматично се отразява върху тези обекти. Така, обектите ми в момента са в това състояние. Сега,
Ще въведем още една стъпка, която реално ще ни трябва на по-късен етап, но това е така нареченото рендиране. Рендирането показва дали сме се справили с материалите, защото в момента това, което направих, е само в режим на шейд, т.е. визуализация, като имайте предвид, че с цел икономия този shaded material, което евентуално виждам тук, е повече, т.е. не е реалистичният цвят, който се получи при крайното рендиране. Да кажа само две думи за рендирането. Това е процес, при който създадените обекти, добавените материали, генерираните светлини и камери ми позволяват да създам реалистични картини. И процеса на рендиране може да бъде използван в две стъпки. Първата стъпка е да създам статично изображение, а втората стъпка е да създам клип. Фактически, чрез рендиране ще създадем своите клипове, но това ще го коментираме на по-късен етап, след като приключим с работата с материали, след като приключим с светлини и камери следващата лекция и след като приключим с анимацията. Тогава вече ще стигнем много по-сериозно към рендера. Фактически тук имаме три бутона, които изпълняват различни функции. Примерно Render Setup е команда, при която задаваме първо опциите за рендиране, а едва след това рендираме. Тези два бутона имат приложение, примерно последния бутон, и обърнете внимание, че всичките са с чайник, последния рендира с последните настройки на сетъп или тези, които са подразбирани, а този ви позволява да рендирате в някакъв прозорец. Примерно ако избира него, ще трябва да заградя определена зона и това се прави, когато материалите, обектите и сцените са много тежки, за да не рендирате цялата сцена, да рендирате определен участък. Сега ще използвам Render Setup, за да отворя нов диалогов прозорец. Тук има много опции, които също могат да бъдат натиснати. Аз ще си бера само All Port Size, това е размера, на който ще се рендира. Имам Custom, който мога да избера в случая 640 на 480, това е грубо казано 4 към 3, но мога да избера и примерно HDTV видео, което е 1920 на 1080 или Full HD, не съм сигурен дали беше, да, това е Full HD, другото, което не е, което е по-малката разделителна способност е този, съотношение на екрана е съответно 16 към 9, и имам неща свързани с рендерите, output и така нататък. За сега това няма да ви го обяснявам. Съответно имам няколко таба, които са свързани с Render Elements, Ray Trace. Съответно тук от някои от тези елементи мога да променям, но това ще ви го кажа на следващите ситуации, в които ще се сблъскаме с рендера. Ще ви кажа как се сменя. По принцип е ето тук. Само да погледна, мисля, че имаше възможност някъде от минутата да се избере друг рендер. Sorry. Може би е тук. Трябва да е извън рендер. Хоп. Включих някаква опция, която не е много от моя страна. Ето Assign Render. В случая имам дефолт рендер, съответно е свързан с редактора и свързан с начина, по който се редактира. Съветвам ви на първо време да не променяте тези настройки. Сега правя рендиране Full HD, стартира се прозореца и виждам моите обекти. Това е цветът, който съм задал, малко жълт, повече зелен, т.е. между жълто и зелено. И това е външния вид на моите обекти. Сега, имайте предвид, че в момента нямам никакви светлини. Но не съм приложил и други опции. Ако следващия път трябва да рендирам, няма да натискам Render Setup, директно ще натисна ето този обект и ще се стартира рендирането. Това е с цел да видя какъв ефект се получава, но нямам светлини, така че резултатът понякога ще бъде по-отчайващ. От друга страна, това е отразеният цвят, но преди да имам отразен цвят, трябва да задам стойности на Specular Level. Тук е 0, т.е. нямам никакви отражения. Когато променям Specular Level, обърнете внимание,
как обектите започнаха вече да отразяват някакви светлини. Отразяват светлината, която идва отзад, и отразяват светлината, която идва отпред. Съответно, мога да задам, ако обърнете тук внимание, има една точка, т.е. един отблясък, и съответно този отблясък има своята острота. Фактически, ето от тук задавам остротата. Съответно, от тук мога да малко границата между отблясъка и неотблясъка, мога да го задам с някаква степен на съответно на мекота да бъде отблясъка и съответно да намаля или да увелича остротата, като при много голяма острота имам отблясък само в една точка и съответно тук мога да увеличавам, т.е. да си планирам как да изглежда моя отблясък. Ето виждате, вече появиха се отблясъци по външните страни. Това е цвета. Какво е интересно друго в този модул, освен Specular Highlights, самия цвят Specular, т.е. аз мога да променя отражението да не е същото, но мога да взема и същото. Примерно сега мога да отида в синята зона и да се опитам, все едно осветявам с някаква синя светлина, въпреки че резултатът в момента няма да е много добър, но ето тук, ако обърнете внимание в тази зона, има някакво леко синеещ елемент. Сега ще се опитам. Да, ето появиха се отблясъците, но тук все още имам едни елементи, които се появяват заради светлините, предна светлина, задна светлина. Имайте в предвид, с цел да не правя сцената изцяло тъмна, има така наречения ambient color в сцената ни, който е с някаква стойност на бялото, но все пак сцено правим фотография без светкавица и без прожектори в тъмна стая. Горе-долу така се приема, че в момента работя. Така, задах своите цветове, но в крайна сметка се оказва, че материала ми не е много добър. След това ще отида в така наречените Maps. И тук отваряме, грубо казано, едно разделение между материалите. Материалите могат да бъдат генерирани с помощта на цветове. Ето виждате, че тези са генерирани с цвят и изглеждат доста добре. Съответно си имат избора. Виждате, че е стандартен, че шейдъра е блин. Сега бих могъл да променя, да отида в Metal и вижте как почна да поглъща светлината. Нека да го върна в блин. Съответно имам някакъв ambient color, diffusion color, които са тъмни. В мапсовете поглеждам, че имам някаква роза, кампо и така нататък. Тоест имам материал, който се отразява и се поглъща, но той е като мап. Така че втория тип материали, това са материалите създадени чрез някаква карта. Когато използваме материали създадени чрез някаква карта, картата може да има различен тип. Може да бъде картинка, много често ще разбираме под Maps или под карти или под изображения. Ще избирам изображения, които са примерно генерирани на компютър чрез някаква графична програма, като Corel, Photoshop, Adobe, Illustrator и така нататък, или са генерирани по някакъв математичен път. Така че Maps може да ги разделим отново на два подвида. Значи, едните материали бяха без използване на карти, на Maps. Вторият тип материали са с използване на Maps. А самия мап се разделя на два типа. Първият тип е чрез използване на стандартни, дефинирани от по някакъв математичен модел. И сега ще ви покажа какви са тези по някакъв математичен модел, когато натиснете. Примерно искате да добавите мрамор. Да потърсим дали тук няма да има някакъв. Ето някакъв мрамор, но това не е. Не е материал, който вие добавяте, а това е някаква методика за мапове. Защото обърнете внимание, тук горе е битмап. Ако си спомнете на предходната лекция, когато използвахме материал едитора, за да добавим материал на онези плоскости, които
ни помагаха да прожектираме нашите скици или картинки на сешоара, то тук имаме и други елементи. И примерно, мога да използвам марбъл, само че ще бъде интересно, когато го използвам, ще видите, че нещата не са толкова прости. Той има някакъв по подразбиране цвят. Вижте какво се получи. Би трябвало да се отразил, но да го натисна. Тук обаче нищо не се вижда. Вече в Shade, когато добавите вашите мапове. И сега ще трябва да рендирам. Резултатът още не е много добър. Причината да не е добър, ще го обясня. Представете си, че имате някаква картинка с някакви размери. Да кажем, когато работите с 3D Max, изображенията ви трябва да бъдат, да кажем, в рамките на около 1000 точки, т.е. голямата страна на картинката да е около 1000 точки, но не трябва да стигате до минимализъм и да падате под 200-300 точки по голямата страна или по малката. Така че препоръчителните размери на изображението, с които работите, да са в рамките на от, да кажем, 200 пиксела за малката страна минимално и максимално 1000. Но, примерно, може да си направите някой изображение, което е създадено с много голям, т.е. фотоапарат или телефон с много мегапиксели, който примерно е създал, да кажем, 4 или 5 хиляди по хоризонтала и 3 хиляди по вертикала. Това са файлове, които примерно в JPEG може да стигнат до 10-20 мегабайта. Избягвайте да използвате такива картинки директно, затова е хубаво тези картинки да ги промените и да промените техните стойности, примерно да ги приведете чрез Photoshop в размери, и то само за случаите за използването им в 3D Max, около максимум 1000 пиксела по голямата страна. Така, когато вкарате някакво изображение, неговото съотношение спрямо обекта, към който го прилагаме, има така наречения мапинг, картиране. Тоест, представете си, че в случая ние не виждаме този материал така, както се вижда в това кръгче, с тези цветове, по начина, по който отразява, не се вижда тук върху вазата, не се вижда върху чайника. Явно има някакъв проблем. Проблемът може да бъде, т.е. ситуацията, когато прилагаме някакъв мап, може да бъде в две съотношения. Първото съотношение или първия случай, това е картинката ни да бъде много голяма и когато тя се приложи върху материала, поради големия си размер, тя да заеме, т.е. върху обекта да виждаме много малка част. Втората ситуация е обратната. Изображението ни да бъде прекалено малко и тук да виждаме множество елементи. И третия, най-добрия вариант, картинката да бъде подходящите размери, тя да бъде правилно разположена или мапа да бъде разположена. Ако искам да променям някакви стойности, ето тук имам координати, съответно имаме offset, имаме тайлинг. Първо ще започнем с тайлинга. Тайлинга е възможност, когато картинката е много малка, тя да бъде приложена многократно върху даден обект, т.е. получава се като мозайка. И свършено едното място продължава на другото. Тук в случая нашия тайлинг е единица. Повечето материали, при които ще възлагаме, ще бъдат единица. Това са по X, Y и Z и е хубаво, когато променете стойностите на вашия материал, той за променяте стойностите по X, Y и Z, независимо, че на вашите ви трябва в определен случай само по Х, по Y или само по Y, Z или само по Х, Z. Съответно, може да задавате отместване на тайлинга. Представете си, че проектирате плочки, създали сте една единствена плочка и вместо да я разхвърляте в картинката множество пъти, без да сте сигурни дали ще ви бъде достатъчно, то тогава правите само една плочка и в тази ситуация се опитвате да я разпространите многократно върху материала. Така че аз ще пробвам първо с по-малки стойности. Примерно ще задам стойност, да кажем, на половина, без да съм насигурно какво ще се получи. Привъртам, защото не съм сигурен. Така. Когато намалявам, виждате, че тези елементи се увеличават. Т.е. намалявайки,
примерно виждате, петната стават по-големи. Това означава, че ако увелича стойността, те ще станат още по-големи. Съответно, в някакъв момент би трябвало да почна да ги виждам върху... Само че се извинявам. Така. Тук мога да задам някакъв ъгъл на завъртане, примерно 45 градуса. Понеже не съм сигурен. Ето го 45 задаров. Това ще оставя 0. Фактически тук прави на увъртение. Блур е замъгляване. Ами, пак ще натисна за всеки случай. Не знам дали ефектът ще се е появил. Все още не се появя. Виждам петната са много голями. Ето тук усещам петното. Което означава, че може би трябва да задам някакви стойности около 10. И да рендирам отново, да видим дали ще се... Да, започнаха да се появяват петната. Ето това е мапинга. Мапинга или картирането е да успеете да разположите върху вашия обект тази карта достатъчно добре. В случая картата е много голяма и се налага да правим тези промени. Нека да го направим още по-големи. Имам някакво завъртане. Тук не се отрази по никакъв начин. Виждате на превюто как стана съвсем малки, станаха изображенията. И ще рендирам още един път. И вече имам някакви мраморни изображения. И толкова с материала, наречен мрамор. Да приключим с рендирането, да приключим с това превю. Сега, какво имаме в мрамор? Съответно, тук имаме някакви стойности, имаме цвят, който го изгражда. Имаме един, който е с повече към кафяво и един повече към жълто. Сега ще пробвам нещо тук, където пише Shaded, ще избира Realistic. Малко по-добре, виждат се сенки, но не се вижда материала как изглежда. По-късно ще ви покажа как се взимат други материали, така че Marble Parameters и координатите. Когато използваме обаче истинска картинка, ще видите как стават нещата. Сега ще отида на втори материал и отново ще избира, само искам да променя да има хубаво винаги да си пипвате ето тези отблясъци, остротата ни. Тоест, сега понеже това е призматично тяло, виждате, че отблясъците изобщо не си проличават, но нека да приложим и тук някакъв мап. Фактически може да изберем всеки един от тези елементи. Горе-долу това, което прочитате, примерно тук имаме директно tiles, плочки. Може да създадете някакви едноцветни плочки. Ето ги тези плочки. Съответно тук има някакви стойности. Така ще отместя да виждаме. Хайде да го приложа. Да рендираме по подразбиране какво ще се получи. Да, трябва да приложа UV Mapping, но за сега няма да го коментирам, казвам му Continue. Тъй като материала ми не е... Спомнете си, че създадох вазата чрез използване на завъртане и не съм им приложил Mapping. Може би сега е момента да коментираме какъв е Mapping. Виждате, че нищо не се вижда, а върху... чайника, така наречения тайлинг или прилагане на плочки, който имаме от тук, директно се появи. И за да приложа мапинг, ще трябва да се върна, да изляза, да приложа, да избера вазата, да отида в модифициране и тук, където е листа с модификаторите, ще трябва да си избера така наречения UV map. Те са ето тук някъде. Фактически има много UV мапове, като аз ви съветвам да използвате само UV map. Свързано е с манипулиране на UV мапа. Какво означава UV map? Обектите, които имат някакъв, които са създадени автоматично като бокс, цилиндър и така нататък, получават своя UV map. Докато обектите, които ние създаваме от някакви контури, чрез въртене, чрез екструдиране, не получават автоматичен мап и ще трябва да им приложим. Така че аз избирам UV map. Това е UVW, буквално, map, е равносилно на X, Y, Z. X, Y, Z, това са координатни системи, докато UVW map
грубо казано, относителна координатна система на материала, който прилагаме. И вие видяхте разликата върху този елемент. Имахме някакъв материал, върху този нямахме. Когато избира UV Map, който ще приложа, той се записва отгоре в дървото на модификаторите и съответно си има вид. По принцип, по подразбиране, първия Planner и фактически аз го приложих. И ако обърнете внимание, ето тук се появи една оранжев правоъгълник. Като този оранжев правоъгълник се залепи за моята ваза и ако сега направя едно рендиране, ще видите, че плочките изглеждат като прожектирани, т.е. отпред са малки, нагоре нарастват, а назад също нарастват. Ето тази плочка отива почти до отзад. Другото нещо, което се забелязва, е размера на плочките. Тук те са по-малки, докато тук са по-големи. Тези неща ще ги променим след малко. Съответно имаме различни типове мапинг. Planner mapping го разбирайте като мапинг, при който прожектирате. Понякога ще имате нужда от такъв мапинг. Не винаги ще имате различния, който е мапинг. Фактически, при този мапинг, независимо какъв е обекта, изглежда сякаш материала сте го прожектирали от страната, в случая той е перпендикулярен на ос Y, но бихте могли да промените ето от тук alignment. Може да кажете да бъде по Х, перпендикулярен на Х, перпендикулярен на Y, перпендикулярен на Z, като съответно при различните места на този мапинг, вие имате различен крайен резултат на прилагането на материала върху обекта. Сега той се прожектира отгоре, при положение, че съм избрал ос Y. Втори тип мапинг, това е cylindrical mapping, като при него имаме цилиндрично прилагане на материала и тъй като съм избрал ос Y, по-добре е да избира ос Z. Само за секунда да погледна. Да. Сега ще избира ос. Ето, ос Y е добре. Това е мапинга, но грубо си представете, че все едно прожектирам върху този цилиндър. Затова най-добре е ето тук долу да му кажа Fit. Когато му кажа Fit, той се залепва по обекта ми, цилиндрично. Съответно, имам една опция, която мога да използвам и да кажа, че искам да каповете, т.е. затварящите части отгоре и отдолу да бъдат също моделирани, защото при цилиндричния мапинг, примерно ако погледнем ето този, хайде не този материал, ами ето този, ако му променя от призматичен, го направя сферичен или цилиндричен, по-хубаво цилиндричен, сори, извинявам се, избрах. Така, тук отгоре мапинга малко се засуква, забелязвате ли, няма мапинг. Така че цилиндричния мога да включвам и да изключвам капа да бъде разгледан. Съответно имам сферично прожектиране, бокс мога да му кажа да бъде. Може да бъде повърхност, върху някаква повърхност, Х, Y, Z. По принцип ви препоръчвам да ползвате основно Planner, cylindrical и сферичен. В случая аз ще използвам цилиндричен по вертикала и ще му кажа да се фитне. В момента, в който приложа този фит, и приложа рендирането, ще видите, че вече плочките изглеждат добре разположени. Проблемът е, че вече този мапинг и този се различават. И от тази гледна точка ще се налага, примерно, ако искам да намаля разстоянието между тях, примерно това да го направя на, ето тук, да го направя 0,5. Ще копирам, ще ми бъде по-лесно. И отново рендирам. Сега увеличих два пъти, като намалих. Хайде, нека два пъти да... Понякога трудно се ориентирам с тези цифри, които прилагат. Ето, намали. Ако си поиграя още малко, примерно, може би не 5, но може би 4, като стойност, ако избера. И съответно рендирам, материалът ще се разположи по близък начин върху двата обекта. Но все още не се е разположил така както съм очаквал, тъй като този има свой собствен мапинг. Сега, ето тук има една опция, която мога да включа, тогава тя изключва
тези стойности, които съм задавал. И фактически това ще дойде от материала и той стана много, много, много дребен. Така че ще ги изключа и ще приложа някакъв макпин, да кажем, нека да бъде 4. Така. Видяхме какво става с рендирането. Намирам се в ето този мап. 4, Default. Винаги мога да се върна, като кликна ето тук, мога да отида да задавам неговите стойности. Само, че това е изходния материал, а когато задаваме UV Mapping, който задавахме ето тук, той се прилага върху обекта, който сме създали. Примерно, ако тук този мапинг, който имам, и реша да му приложа различен, не този, който е по подразбиране, тъй като по подразбиране мапинга е буквално такъв, че да бъде видим, ясен и така нататък. Той затова е създаден чайника като обект в Max, за да могат да изследват материалите и рендирането. В случая ще продължим нататък с материалите. Ще се върнем в ето тук горе, само да си хвана да превъртя този обект. Няколко важни неща, понеже приложихме, нека да се върна ето тук, да приложа този материал върху вазата, нека да бъдат различни. Мапинга си остава. Какво е интересното, че сега ако рендирам, има вероятност вазата ми да изглежда добре, но може и да изглежда недобре, ако няма мапинг. Но тъй като е създаден с този материал, който е по математичен път получен, резултата е този. Следващата стъпка, която ще направим, следващия материал, ще създам нов материал. Сега, интересното е, отново е стандартен, отново е блин. Ще използвам някакъв цвят, но по-важното е, че искам ето тук да ви покажа няколко неща, свързани с оптичност. Нека да създам някакъв син цвят, който да приложа върху Ambient и Color. Ето го моя обект. Ще го приложа върху чайника. Извинявам се, аз не видях нищо, но така. Хайде нека да рендирам и да видя дали са различни, дали съм приложил някъде. Не съм го приложил, тъй като нямам селектиран. Избирам да го приложа върху чайника. Отново тези неща с отблясъците ги вкарвам, за да има някакви отблясъци. И по-интересното е, че мога да направя self-illumination. Self-illumination е възможността обекта ми да светя с като неонов. Ето сега, задавайки някаква стойност, той свети с основния Ambient Diffusia Color на 100%, мога и по-малко да го направя. Но той при рендирането ще бъде с сякаш излъчва цвят. Хайде го засиля повече. Ще видите, че след като рендираме, той сякаш от него той се излъчва със собствен цвят. А ако желаем да зададем негов собствен цвят, който да примерно искате да зададете фрапиращо различен цвят, то вече при рендирането виждате как цвета на self-illumination се натрупва върху оригиналния цвят и прави някакво излъчване, т.е. някакво светене. Т.е. ако искате да имитирате и да създадете надписи, които да са неонови, най-добрият подход е да използвате self-illumination. Изключвам self-illumination и се насочвам към следващата стъпка. Сега, обаче тук трябва също да намаля стойността на self-illumination извън цвета. И, може да дадете и тук да кажете, че може да се избере илюминацията да бъде от някаква self-illumination или т.е. собственото излъчване да бъде някаква картина. Всичко, което може да постигнете с картини, може да бъде зададено. И следващия вариант да зададете оптичност. Аз лично съм забелязал, че оптичност около 30% имитира
или между 20 и 30, имитира прозрачност. Ето вижте как обектът ви тук избледня. И сега е момента да видите ползата. Усеща се леко стъкло, че имаме, но не е достатъчно да се усети синия свят. И когато засиля, той ще стане по-видим. И сега нека да добавя, аз мисля, че съм добавил, но не съм сигурен, и да направя едно рендиране. Защо не стана? Извинявам се. Затворя, да посоча. И да му кажа, слушай този цвят. Хайде сега да рендираме. Не се вижда прозрачност, но може би, ако върна... Извинявам се. Хайде да направим рендирането при тази ситуация, когато има и други обекти. До сега правихме рендиране без обектите. Искам да го усетите като стъкло. Ето го прозирането на нашия обект. Така че това е задаване на прозрачност, имитиране на стъкла. Само помнете, че истинската е някъде около 30%. И вече този режим на рендиране изисква компютър, който да работи, който да е по-мощен. Така, какви други неща? Сега ще премахна прозрачността, ще я върна на 100. Обектът ми няма да бъде прозрачен. Мога да задам някакъв мап. Искам този материал, който имам в момента върху чайника, да го променя. Ще избира някаква карта и ще отида да си избира битмап. Значи всички други, които са свързани с някакъв математичен модел на изработка, градиент, градиент рамп, map, output selector и така нататък, докато с битмап се избирам някаква конкретна картинка. Хайде, ще използвам тази кора, тъй като ще ми бъде интересно. Ето тя се залепи, има отражение, може би трябва да премахна отражението, но да видим какъв е резултата от това, че залепих върху моята ваза, дърво. Сега ще се приближа повече към тези обекти или към този обект, за да може на цял прозорец да видим рендирането. И да, залепих дървото, но забележете, изглежда сякаш е от някакво фолио. Какво мога да направя, за да създам усещането, че това е чайник, който е направен от дърво? Ами, ще трябва да се върна ето тук. И обърнете внимание, имаме и други елементи. Имаме Speckle Color. Фактически това е цветът, който се отразява тук. Може да бъде абсолютно същия, но може и да бъде различен. Сега първо ще ви обърна внимание на една опция, която се нарича Bump. Обърнете внимание, че всички стойности, които са зададени ето тук, са с 100 единици, т.е. 100%, а Bump е 30%. И за да не си играя да избирам отново тази картинка Bark Pet JPEG, хващам я и я изтеглям и я пускам над Bump. Когато избирам и я пускам върху Bump, тя може да бъде копия, може да бъде Swap, може да бъде Interlace. Аз ще избира да бъде Interlace, което означава, че ако променим на едното място, някакви стойности ще се променят и на другото. Тъй като идеята на бъмпа, в момента ви няма как да го усетите, това е прозореца на рендиране, долу не се появи, но идеята му ще бъде показвана след няколко секунди, като рендирам. Рендирам и не се усеща много, но нека да изключа дифузия колора и ще рендирам отново. Синият цвят, който имам, само че нека да го променя, да се върна в мап. Това е другото важно нещо, че когато имате някакъв цвят и се загуби картинката, сега е този е цвета, който имам. Мога да го малко да го затъмя. Окей. Рендирам много, тъй като искам да усетите, че ще трябва
се приближа много близо до обекта. Ето това е бъмп. Фактически бъмп е математично стимулиране на неравности върху обектите. Тоест, не се налага аз да задавам някакъв режим на неравности, т.е. да ги имитирам, а използвам бъмп. Когато използвам малко по-голем, да кажем, но не се насочвайте повече от 40-50, бъмпа ми, това е височината на изпъкване и вглъбване при тази същата картинка. Какъв е принципа на вглъбване и изпъкване? Изпъкването са светлите цветове, а тъмните цветове са които потъват. И при едно рендиране по-отблизо, в случая, понеже цветовете са малко по-странни, но ето в тази зона си личи как работи този режим. Но аз лично ви съветвам да не задавате стойности по-големи от 30 за бъмп. Тогава изглеждат реалистични. Може да дадете и 100, но реалистичността не е толкова голяма. По-малката реалистичност. И сега нещо важно, което забелязвам, една граница между моята картинка, която се е насложила в горната част на чайника и съответно в долната част. Забелязвате, тук има една линия. По принцип, ако се отдалечим, това нещо няма да се забелязва толкова много, но когато сме близо до обекта, той е много видим, но съответно изчезва и бъмп, усещането за бъмп, но това е повече, се прави не толкова за, примерно, когато приближавате към обекта, да се усети един релеф и да изглежда. Примерно, ако го приложи този обект върху някакъв цилиндричен обект, да прилича на дърво. Сега нещо друго интересно. Много често, когато работите с обектите си, примерно ще се върна към ето този обект и към неговия материал, който имаме, ето връщането в дървото и сега ако натиснете ето така, виждате дифузия Color Map и съответно Diffusion, т.е. може да се движите по дървото, което сте генерали при различните елементи. Примерно сега, ако приложа този мап върху така наречения Reflection и Refraction. Това са неща, които са свързани с, ето отново имам копиране, ще използвам Interlace, и ще го, хайде да първо да рендираме, да видим какво се получава с вазата. Започва да има едно отразяване при Reflection, а при Refraction, аз ще го изкопирам материала, отново ще бъде интерлейс, ще имаме едно отразяване на светлината и ще забележите, че рендера започва малко по-бавно да отразява. Фактически, когато материалите имат така наречените refraction, отражение, примерно ако създадете стъклени топки, ако създадете метални топки тип никелирани, тези, с които децата играят, и те може би вече не играят децата, но преди години, когато нямаше компютри, играеха с топчета и ги блъскаха стъклени, метални и така нататък, или извадите една Searchmount Lager, когато сложите няколко такива обекта, в един момент тези обекти започват да отразяват светлината. Грубо си представете, че този обект при включен Refraction ще отразява в себе си и този обект. Ако този обект има Refraction, също ще се отрази. И това е фактически едно прехвърляне на отражение между обектите. Тоест, ако обекта може да отразява, може да се получи едно наслагване на отраженията и понякога се получават доста интересни ефекти от тези отражения. Така, казах ви повечето неща за материалите, но не съм ви казал абсолютно всичко, защото виждате, че има филтър color, може да приложите някакъв филтър върху. Ето тук имате прозрачност, може да приложите. Сега, в тази ситуация не съм сигурен какъв ефект ще се получи, но може да сложите някакъв мап, който да играе ролята на отразител. Нека да премахна дифузия Color и оптичността.
ще рендирам, за да видя какъв резултат получавам. Де факто никакъв. Нека да пробвам да имам само прозрачно с мапа, който използвам. Това е Marble. И виждате, че постоянно използвам рендирането като ефект. Ето прозрачност с ефект на мрамор. Т.е. стъклена ваза с ефект на мрамор. Окей, за днешния ден приключвам лекцията си.